точно и бях добра, признай, но с теб е невъзможно и края да е край. Съдбата ни оставя за трети път сами, на два пъти отлагаш, на третия гориш. Поискай още, още много трайни нощи, невъзможни, сложни, грешни като нас. Има още, още, нямаш право, но започвай неотложно. Още лъжи любовта. Секси, моля се запознаем по скайпа. Моци, искаш ли да правим на майка ти внуци? Имаш страхотно излъчване. Аз съм професионален фотограф, художник, търся модели. Аз съм Калин, приятно ми е. 10 евро на месец. Казва ли ти е някой, че си ангел? Мацо, ще ти правя садомазо. Дев, искам вече да те видя. Стига сме го отлагали.